Аз съм Никола Стефанова и изпълнявам песента Hallucination. Аранжиментът е мой с помощ от баща ми. Bright light you see when you dream. За фондацията разбрах от социалните мрежи. Исках много тази песен да бъде чута извън пределите на стаята ми и семейството ми. От много малка обичам музиката, да танцувам, да пея. И това го забелязаха моите родители и ме записаха на вокална група. Извън музиката се занимавам с още музика. Много обичам да свиря на саксофон. Вече го практикувам от близо година и половина. Обичам също да рисувам, да пиша, да играя на видеоигри. В бъдеще искам да се занимавам с музика, да продължа да се развивам с музика. Като завърша училище, искам да продължа в музикална академия, дали ще е тук в България или в чужбина, но искам да бъде музиката.